едно влогче, FPV влогче. Намерили сме тук някакво странно място и ще ходим се забавляваме. Първо ще пробваме да летим малко синематик с 5-инчови FPV дронове. You have GPS on your drone? Even me? We don't use GPS. Сега ще запиша с камерата полета, със същата камера, която ползвам. GoPro 7. Да видим какво ще се получи. Стискайте палци. Как се прави с GoPro? How to make with the GoPro like this, yes? Look. Так. Сега сме на следващата локация. Сега ще ви покажа, тук се вижда. Това проблема е малко друг. Че тук си е змиярник. И то страшен змиярник е. Пълно с змии. Обикалят навсякъде, кръжат наоколо. Някакъв вид бонище като чили. Едно миризливо, едно гадно такова някакво. Няма продължавам по-напред, че ще има още змии със сигурност. Ето го местенцето. Прилича на бандо. Някакъв изоставен цех такъв. Ето така. Си прикараме тук времето, докато си свършим батериите. Ще споделям с вас. Както викат в Америка, stay tuned. Stay tuned. И така, пичове. Good girl at home, waiting up all alone. I'm out here fucking around with the same shit I've been on. Little baby popped up in my DM, say she in town for the weekend. Can I see you tonight? Oh. Now I'm drunk speeding on the 580. When I get it, I'ma go crazy. I'ma go so hard for you, baby. You just don't know how bad I want. 6S, Vortex мотори, GoPro 10, кастъм и муха. What is this animal? Fucking shit. Да отидем за още един шот. Този път ще ползвам Hero 6 за по-синематика. Его моят човек носи дрона тук отзад. Доси аксесуарите. Може самия видите как е. Ще пробвам да направя gyroфол на шестицата, да стабилизирам малко кадъра. Хората ме питат, спортуваш ли? Да, спортувам, гоня си дрона. Това ми е спорт основно. Тук с моето пилотче от Непал и това момчета. Това е всичко от мен. Ето, my friend here. Enjoy the life. Всичко най-хубаво и не забравяйте да се забавлявате. Антон FPV, Тонката от Асеноград. Чао! Хоп!